Богатство на България са децата. И това не е клише, а факт. Ако вашето дете пее добре, запишете го за участие в нашия нов телевизионен формат «Нова звезда». Необходимо е да е на възраст до 14 години включително. За записване изпратете трите имена на детето, възрастта, населеното място, от което сте, телефон и имейл за обратна връзка. Информацията изпращайте на интернет адрес novazvezda.slavishow.com. Краен срок за записване 20 март. Сигурни сме, че вашето дете е богатство. Нека го разбере цяла България. Най-важните неща в живота на един човек са тези, които не могат да се видят с очи и не могат да се докоснат със сърце. Най-важните неща са вътре в сърцето. Понякога ги споделяш с всички, понякога се опитваш да ги скриеш дори от себе си. Аз ще ви разкажа за някой от тях, за музиката и песните, които ми ги припомнят. И това ще бъде наистина нещо лично в шоуто на Слави. Петък от 22:30. Уважаеми зрители, преди около месец, по-малко от месец, мой гост беше една българска състезателка по бойни изкуства. Тя е няколкократна европейска и световна шампионка по таекондо и кикбокс. Малко след гостуването и при мен и предстоеше първият изблъсък на професионалния ринг. Тогава аз се помолих нещо, вижте какво. Аз съм сигурен, че победи, но преди това, не знам, мъжете ли ще реши да ме пипнеш на честно. Айде да се разберем така. Ти побеждаваш и след като победиш, искам да дойдеш в предаването, да седнеш и да кажеш: Слави, аз спортувах много, аз бях много смела, аз направих всичко възможно и мъжа ми ма свали три пъти, за да може да направя какво трябва. Обаче ти също ми помогна, защото ти също повлияе на успеха. Уважаеми зрители, много уважавам хора, които се държат на думата. При мен Елбена Ситнилска. Здравей и долу вечер. Здравей. Кво стана сега? Е, значи трябва да ти благодаря, просто няма как. Имаш не, златна глава. Не, знам бе, аз как бе, разбира се. Кажи точно какво се случи. Не, не са две. Ами, какво се случи? Играх. Сетих се по време на срещата, нали, за обещанието. Добре, разкажи ми за срещата. Всъщност ти се би с една монголка, нали? Не, азербайджанка. Как азербайджанка? Да. Виж, забравял съм, но там, от тази азиатска част, какво се случи? Три рунда играхме. Мисля, че през цялото време аз доминирах. Както стъпих нали, в клетката, вече беше съвсем различно. Иначе преди това имах така доста голямо притеснение какво ще се случи. Ми, на всеки очаква нещо, нали, от тебе да се представиш, а все пак ми беше първа такава среща. Добре, коя е разликата в клетка, да речем, и на световното по кикбокс? Защото в клетка е професионалното вече, там само професионалисти. Еми да, там всички погледи са вперени в тебе и просто напрежението е огромно. По-твърда ли е битката? Да, повече? Да, по-твърда. Защо? Ами играе се до нокаут. В смисъл, че можеш да нокаутираш в тези, в тайкондо и в кикбокса на до сега, които съм играла, е до точки, смисъл, няма нокаут. И какво стана? Ти излезе, тя излезе. При това бяхте ли се видяли или директно? Да, видяхме се на официалния кантар.
Значи на официалния кантар мъжете обикновено правят всичко възможно, за да се избият и да направят шоу. При вас така ли е същото или вие сте по-нежни? Ние или... сме уж по-нежни. Да, уж. Да. Не се избихте? Не се избихме. Погледнахме се така малко по-страшно и това беше. Как гледаш страшно? Може ли да ме погледнеш страшно? Искам да се оплаша. В момента не мога. Не можеш, добре. Но не е погледна. Трябва в клетката, тогава може. А, няма да влизам с тебе в никаква клетка. Защо? В никаква клетка няма да влизам с тебе. И още дори няма и да казвам, че правя такова, защото или ще ме прибиеш, или мъжът. Така че не искам да влизам никак. Или и двамата. Няма такъв шанс. Добре. И какво се случи? Ами, играхме 3 рунда. Победих я пак по точки. Не можах да стигна до нокаут, но... Защо? Еми, имам още малко работа по тази техника. Между другото, там има и различна сила. Тоест, ти можеш в ударите или в ключовете, защото на теб не, ти е различна... Не, нямаме ключове. Ние... Нямате ключове. Да, играем в стил К1, където се използват колена и... Основно удари. Да. Добре, какво е следващото предизвикателство? Следващото предизвикателство ми е европейското по тайкондо с другия месец. Къде е то? В Италия. В Италия? Да. Ти в каква категория състезаваш? До 57 кг. До 57 кг. И какво ще правиш? Еми ще се бия, няма какво да правя. Добре, друго. Добре, нямам избор, давай. Добре, дано. Така съм... Какво да правя? Аз съм длъжен да помагам, уважаеми зрители. Помагам с каквото мога. Пак ще биеш, да знаеш. Може преди всяка среща така е важна. Няма проблем, няма проблем. Всичко става по телевизията, нищо друго мъжът ти гледа. Няма никакъв проблем. Всичко е точно. Добре, какво искам само да покажа, да, това е златния медал, който спечелих. И искам да го подаря на едно дете. Какво искаш да направиш? Да го подаря. Мислих на тебе да го подаря, но имам така по... друга кауза, по-благородна, и да го подаря на една майка, която всъщност е истински боец. Защо? Защото тя е майка на дете с аутизъм и просто няма избор. Тя трябва да е боец цял живот. Аз мога, нали, да избера да играя една среща, дали да играя, дали да не играя, но тя няма избор. Тя се бори цял живот. Коя е тази майка? Това е Кристина. Нейното детенце, аз се запознах лично. Даже мога да я поканя да дойде. А, здравейте! Здравейте, радвам се да видя. Заповядайте, седнете. Как стана? Защо си избираш да правиш това? Защото този турнир на SFC, нали, се включи в тази благородна кауза да подкрепи децата с аутизъм, за да могат да имат едно по-адекватно образование, да създадат, как да го кажа, нали мога да... Как си Кристина? Кристина Бабалова се казва. Кристина Бабалова. Нали, да. Мога на Кристина да говоря, да, на ти? Да, разбира се. Благодаря. Откъде дойде тази идея и какво означава за тебе това да получиш този медал? Ами, много благодаря на Албена за честа, която ни отдава, по-специално към моя син. Те е така много симпат. Как се казва той? Моля те само по-високо да говориш, защото виждам, че си притеснена, но аз не чувам и затова по-високо. Как се казва синът? Се казва Виктор и е на 9. Как се казва? Виктор. Виктор? Да. И е на 9 години? Да. Той е аутист? Да, детето. Какво означава това? Ами, това означава една специфика в възприятието на околния свят. Те виждат по-различно. Знам и са ми гостували, да. И аз подкрепям по всякакъв начин това, което е възможно, за да се учат и да живеят по-добре, защото са много специални деца. Сега излишно е да коментирам един куп филми за аутисти от Rain Man с Дъстин Хофман до последния, който гледах, беше един филм с Четоводителя с Бен Афлек. Предполагам, че и вие ги следите. Най-вероятно, обаче, вашия живот не е като на филм. Ами, той изглежда поред... Но това са деца с специални качества. Да. С какви специални качества е Виктор? Освен, че ти го обичаш, безумно предполагам. Да ви кажа, още не съм открила. Най-вече разчитаме на спорта. Много сме заложили на спорта. Всякакви спортове включваме при него. Зимни, летни. Всичко възможно опитваме. Как се държи той? Ами, добре се справя. А вие как се справяте? Ами, повечето неща аз го тренирам. А каква подкрепа е нужна в случая и какво означава, пак да попитам за тебе, този медал?
Ами това означава много, че много хора разбират за проблемите на децата с аутизъм и по-конкретно чисто образователното. Къде учи Виктор сега? Ами той учи в държавно училище, той е в основно клас. Как се справя? Ами не се справя много добре, тъй като за момента няма адаптирани програми, които биха могли да са от полза на децата ни, те да се приспособяват по-добре към средата, към образованието и въобще всичко съпътстващо тяхното развитие. Нашата цел е да развиваме такива адаптиращи програми, насочени изключително само за деца с аутизъм, за да могат те да се израснат, като в бъдеще се реализират сред обществото, а не само да са в тежест на обществото. Ти как реши да направиш това? Къде се запозна с Кристина? Христина. Христина. Да. Къде се запозна с нея? В моята зала се запознахме с нейния син. Правихме едно клипче. Лично се запознах с него. Уникално дете. Просто направо ми напълни душата и сърцето. И нямаше как. Този бедал е важен за мен като, нали, първи медал такъв. И исках просто да го дам на нея, защото... Хубав жест. По-голям боец от мене. Кой е по-голям боец от теб? Христина. Христина, ти си голям боец. Не знам дали си по-голям боец от нея, но си голям боец. При всички случаи най-важното е да продължаваш да водиш тази битка. Защото така като гледам и това, което правим в момента по телевизията, тя не е битка само за твоя син Виктор, тя е битка за много други хора. Абсолютно. Защото те имат нужда от това. Уважаеми зрители, представих ви двама бойци. Благодаря. А сега, уважаеми зрители, може би съвсем логично, след тези две смели дами, ще ви представя и рубриката «Достойни за уважение». Уважаеми зрители, не знам дали сте чували, а може би и сте участвали в кампанията «Капачки за бъдеще». Това е една кампания, в която се събират капачките на пластмасовите бутилки и се връщат за рециклиране. Срещу предадените капачки организаторите получават пари 100% от които, 100% от които отиват за закупуване на кувьози, които след това даряват. Представям ви двама от организаторите на тази кампания, Мартина Йорданова и Лазар Радков. Мартина, здравей, Лазаре. Привет, Слави. Здравей, Слави. Каква е сега тази кампания и какви са тия капачки въобще? За какво става въпрос? Пластмасови. Пластмасови, да. А коя е разликата между тия капачки пластмасови и другите, да речем, бутилките, които също са пластмасови? Направени са от различен вид пластмаса, която има това различни свойства. Сега ще стане много сложно, но капачките са от полиетилен с висока плътност, бутилките са от полиетилен терафталат. Така, по-добре ли стана? Не. Не знам какво казвам. Да, всяка една пластмаса, която се рециклира, след това от нея могат да се правят. С какво занимаваш? Имам спортен клуб. Да, и аз те гледам доста здрав си. Откъде па разбираш от пластмаси? Къде па ти дори го произнеси това? Кое беше едното? Беше полинефталат. Полиетилен терафталат. Полиетилен терафталат. Терафталат. Тера какво? Фталат. Мартинке, моля се, моето момиченце, дайте да не се... Тук нещо си такова. И каква е разликата? Ами аз съм почти дипломиран химически инженер. Така, защо? Защото на времето реших да... Друго нещо ми беше на сърце и смених специалността. Кое беше на сърце?
храненето, спорта, здравето. И заради това се върнах в България. А брада кога си пусна? Ами когато ми порасна. Не, шегувах се, преди няколко години. Добре, а ти си бил в чужбина? В Германия, да. В Германия, колко време изкара там? 5 години. И се връща в България и се занимаваш със спорт? Така да се каже, да. А ти, Мила, с какво се занимаваш? Аз ли? Да. С овце. С овце? Да. Какво означава това? Национална овцевъдна и козавъдна асоциация. Ма верно с овце? Да. И с кози? Да. Супер. Каузи. Отдавна ми е мечта да видя красива жена, която се занимава с овце. Това отдавна ми е изкочове, предполагам. Добре, и как на вас? Първо, вие къде се запознахте, бе, хора? Парк. Парка, да. Случайно. Парка. С колегите ми правихме такива открити тренировки, за които желая в парка веднъж седмично да спортувам. Като част от нашия принос към обществото. Там се запознахме с Мартина. Какво правиш ти? Твоя принос към обществото, какво? Къде се зарази? Откъде си ти, бе, Лазаре, бе, моето момченце? Значи, аз лично смятам, че човек, когато вече, нали, изкарва някакви пари, с които може да си плати топлото, храната и интернета, нали, бензина за колата, и да си навие на масрафа, така, да си направи кеф, оттам нататък единственото, което има смисъл, е да по някакъв начин да правиш нещо, което подобрява средата около теб. Сега това може да звучи много високопарно, просто аз съм така мисля, така разсъждавам и правя общо взето така живее. И поради тази причина, защото ти си човек, който, видимо, е обсебен от идеята да правиш добро, а това е прекрасно. Ами добре, да правиш физиономия или това правиш? А излизаш и правиш някакви неща и там срещаш с Мартина. Общо взето, която да. Какво прави там в парка? Спортува. Спортува. И виждаш тези, които също правят всичко възможно, другите хора да спортуват по-добре и правят възможно да ги карат да се чувстват по-добре. Така ли? Точно така. И ти какво правиш тогава? Ами тогава дискутирахме възможности как да подобрим някои неща. Ма защо па ще подобрявате? Не е ли като срещне един мъж с една жена и търсят други подобрения? Ние двамата не. Кои двамата веднага казахте не? Добре, окей, нямате нищо общо. Имате си явно различни половинки. Добре, ние двамата не. Окей, добре, разбирам. И се запознавате само на пътя на доброто. Да. Общо взето, да. Ами тя е Мартина, нали, аз съм човек, който не може да се седи на задните части, тя е човек, който не може да се седи на задните части. Дай тия неща да не ги говорим по този начин. В добрия смисъл на думата. Да, и аз това казвам. Той другото е добър смисъл, но не по този начин. Да, и ти си прав. И какво стана? Ами, всъщност, такива каузи за събиране на капачки в България има и преди. Какви капачки? Откъде капачки? Ами ние покрай капачките се събрахме, за да правим нещо. Покрай капачките изобщо се запознахме, почнахме да правим нещо. В крайна сметка тези капачки, като се събират, се рециклират, те поне са от по-специална пластмаса и тя може... Тя е с по-висока плотност, себестойността е по-висока. Цената съответно. Да не ги коментираме тези неща в ефир, защото в принцип не е така. Не, това е част от сценария. Добре, всъщност тези капачки правят така, че са възможни да се използват, когато се рециклират за повече неща. Да, така ли? Да, Слави, повечето, специално капачките са от пластмаса, която може да се рециклира 10 и повече пъти. Съответно, те като се рециклират, след това от нея могат да се направят нови пластмаси. Нови пластмасови изделия. И по този начин те не завършват някъде в природата, в някоя градинка. Значи тази пластмаса, разбирам, че е по-скъпа от другата пластмаса. Ами не, всъщност не. До някъде е по-скъпа, защото ти като не искам да спорите пред мен. Не искам да спорите в моето шоу. Вие сте добри хора. Ние с Мартина се срещаме предимно по телевизиите и по разни кампании, които правим. Добре, тези капачки ги давате, те се рециклират и изкарвате пари от тези капачки. Така, да. Точно така. Колко капачки са необходими, за да се изкарат някаква сума пари? Колко капачки събирате с тази? Зависи каква сума целим. Ами, вие купувате кувьози, бе, хора. Да. Добре, нека да разкажем. Един кувьоз колко струва? 20 тона капачки. Един кувьоз, зависи... 20 тона капачки да. Струва един кувьоз. Да. Или 200 тона. 20 тона. Да, един кувьоз, зависимо от функционалността му, може да варира между 6-7 хиляди и 60 хиляди цената. Може да варира. Хора, колко капачки сте събрали? Много. Много? Много, да. Тонове.
69 тона за миналата година. За първата година на кампанията. Сте събрали 70 тона капачки. Да, за по-така, по-впечатлително звучи, когато кажеш 70 000 килограма, да, но и 70 тона е добре. Добре. Искаш ли да ти кажа в числа? Това е 1 тон капачки, е около 1 милион капачки. Тоест, вие сте събрали 70 милиона капачки. Да. Да. И от тези 70 милиона капачки сте купили кувьози. Ами, 3 сме дарили вече, 3 чакаме всеки момент да дойдат, за да ги дарим. Намитнат са в момента, да. Чакаме да излязат. Вие сте изумителни, бе, хора. И къде ги събирате тия капачки? От цяла България. И хората как ги пращат? Въобще как се организира подобно нещо за събираш капачки? Ами, организираме събития 2 пъти в годината. Пролет и есен в по-големите градове. София, Пловдив основно, Велико Търново, Плевен. Сега предстои и нови градове, съвсем скоро ще ги обявим. Нека така чисто координационно да ги... А как ги събирате? Как поставя? Ами, правим събития, камиони, контейнери. На последното събитие в София за 5 часа събрахме 25 тона. Това капачки? Са... Да. Това в кубици, ако 3 тона са 18 кубика... Абе, представи си 3 големи тира с капачки. Да, за 5 часа. 3 големи тира от тези големите. Един тир е примерно 20 и няколко метра дълг, така голям тир. Да, ме, общо взето, тук нали, не може да се види, но цялото това сторио можеше да се запълни с капачки и ние да си плуваме така вътре. И къде ги давате, къде ги събирате тия капачки? В завод за рециклиране. В завод за рециклиране. Да, там се мелят. Там се мелят и се... Да. А кое ви плаща после тези пари от капачките? Завода. Завода ви ги дава тия пари. Да. Съответно, завода ги прави на гранулат, препродава го и изкарва пари от цялата работа. И вие взимате тези пари и купувате кувьози. Да. Точно така. Защо решихте кувьози точно да купувате? Ох, това е много болна тема. Защо? Ами, по справка, която до някъде и сами сме си събрали, се установи, че в голяма част от общинските болници в България кувьозите са между 70-та и 80-та година там. Сменихме един от 76-та, от 78-та. 76-та година кувьоз? Да. И това е единствен кувьоз. Беше в черпан. Той не работеше. Той беше така като аквариум, терариум. Кантара на кувьоза беше от тия отгоре, които са месец. Да, наистина ли? Да, като на пазарите, общо взето. И в момента има още около 10-15 града, където кувьозите са от миналия век. Даже повече. Даже от преди 90-та година. Да. И на кое му хрумна точно кувьози да купувате? Двамата решихме заедно с хора. Всъщност, първо, идеята тръгна от там, че много приятели около нас събираха капачки и не знаеха какво да правят с тях. Беше имало някакви кампании, които вече не функционираха. И всички викат, имам капачки, знаеш къде да ги предам. И понеже аз като човек, който се занимава с спорт, нали, последните години предимно с капачки, да, но и познавам много хора, всички бяха капачки. И Мартина вика, бе, знаеш, аз тук имам един багажник пълен с капачки от там някакъв автофорум. Искаш ли да ти ги дам? Дай ще правим нещо. И казахме на хора, започваме да правим кампания за капачки. Дайте идея за какво да дарим парите, които дойдат от рециклиране. И хората почнаха кувьоз. Повечето хора писаха кувьоз и ние тогава се... Добре, бе, кой по принцип трябва да отговарят за тази нация, за да се раждат деца? Тия кувьози не са ли ангажимент на нас като общество, обществото най-финната, не, най-ясната форма като общество е държавата, кои трябва да отговаря за това да има кувьози? Ами общините в случая, защото болниците са общински и работят с общински бюджет. Само и защо те не... Най-важното нещо за живота да има кувьози. И ние това питаме. И какво се случи? А някакви хора, не някакви, а ини прекрасни хора като вас събират капачки, за да може да купуват кувьози. И сега сте купили 3, очаквате още 3. Да дойдат 6, реално сме купили. За тази година общо взето сме си направили прогнози и цел да дарим поне 12. Виж сега, Сови, ти сам знаеш, че в държавата има много неща, които са проблем. Само, че ние няма как да седем и да чакаме държавата да ги оправи. Ма това не е въпрос на проблем, бе, Лазаре. Това е въпрос на живота. Живота е това. Живота на българите. Нали се оплакваме? Така е. Криза, демографска, малко българи се раждат, бягат в чужбина. Обезлюдяват се малките населени места. А и тези, които се раждат, ние не правим всичко възможно, за да могат те да пораснат. Дори напротив, пречим. И добре, и вие сте се заели с това. Това е много благородна мисия, затова съм ви поканял. Уважаеми зрители, виждате, че всъщност има и хора, които отблъскват нея от стремат сами да се справят и да помагат на... да ни помагат.
и въобще... Ако ние сами не вземем да направим нещо... Дадем пример. Да. Ние личен пример. Всеки един от нас, обществото, всеки гражданин, всеки един отделен индивид трябва да направи нещо. Както виждаме по административен път, нещата явно не се случват, така че трябва ние да вземем нещата в ръце и всеки може да направи нещо мъничко. Нали? Да дигнеш един буклук от земята, да го хвържи в казан за буклук, изобщо не е малко. Да отвориш вратата на възрастна жена в магазина. Нали? Някакви такива мънички неща, които човек прави всеки ден, това са неща, когато много хора го правят, това са нещата, които променят света. Значи една капачка, ти можеш да я хвърлиш в кофта за буклук, можеш да я хвърлиш и в контейнера за капачка, където е до кофта за буклук и ти си го сложил там да събираш. Не отнема, отнема същото време, отнема същата енергия. Веднъж на 6 месеца ти ги носиш или някой съсед ги носи на целия блок, ги носи където се събират, нали, пред националния стадион. Сега правят. Можем да апелираме. Къде хората какво да правят, за да помогнем и да помагаме на вашата кауза, която е кауза за всички нас? Апелираме в две посоки. Едната е, ако имат познати или самите те пункт и са рециклатори, преработват ги, препродават ги, прекупвачи са, могат да съдействат на кампанията с изкупуване, нека да съдействат. Защото имаме нужди от... Да, логистика в цялата логистика, страна. Защото кампанията стана много голяма, стотици хиляди хора участват в нея. И в един момент ще се окаже, че няма достатъчно места, където да се рециклират тези, така че търсим партньорство с всевъзможни фабрики за рециклиране на пластмаса. Това е едното, а второто? Апелираме към всички хора, които събират пластмасови капачки, да кажат на един човек, който не събира, да започне да събира и той. А тези, които не събират, да започна да събират. И също имаме страница във Facebook, Капачки за бъдеще се казва. Там редовно качваме информация за кампанията, полезна информация за видовете пластмаса, за рециклирането, за кувьозите, за бебетите. И между другото, всичко, което правим, всичко до последна стотинка, всяка пара, която влиза в кампанията, излиза под формата на кувьоз, публикуваме си регулярно финансови отчети, нали, за да искаме да върнем доверието на хората, че всъщност... Те кувьоза, които вече сте дарили, работят ли? Работят, да. Имате ли имена на деца, които са... Ами, все още не. Последните два кувьоза са дарени буквално тук преди 2-3 месеца и... Тя кампанията е на година и 4 месеца. Добре. Супер бързо се развиха нещата. Окей, желая ви успех. Уважаеми зрители, това бяха двама прекрасни българи. Мартина и Лазар. Най-важните неща в живота на един човек са тези, които не могат да се видят с очи и не могат да се докоснат със сърце. Най-важните неща са вътре в сърцето. Понякога ги споделяш с всички, понякога се опитваш да ги скриеш дори от себе си. Аз ще ви разкажа за някой от тях, за музиката и песните, които ми ги припомнят. И това ще бъде наистина нещо лично в шоуто на Слави. Петък от 22:30. Евгений! Да? Какво става с нашия нов проект, на който ти си архитект, който се казва Нова звезда? Да, какво става? Ние вчера го обявихме. Записват ли ще дечица, записват ли ги по-точно техните родители? И дечица се записват, и техните, и родители на други дечица записват. И... Нищо не разбрах, Евгений, от това, което ти казах. Има дечица, които сами се записват, и на други дечица родителите записват самите дечица. Разбрах? Да, разбрах. Значи някои деца се записват сами, а някои други родителите им ги записват. Имаме записи, изпращат видеа. Записи. Много интересни има, да. Така мисля, ли? Че ще се изненадваме доста приятно. Аз... Не искам по-скоро да в момента да научавам подробности, защото предпочитам да ги научавам, когато съм част от комисията, която ще наблюдава децата, но искам да знам дали има заряд, дали има емоция. Защото ти вчера като каза, че не искаш да правиш твоите деца певци, защото певците нищо не става, аз от нощи не съм спал цяла нощ, защото... Ти ме гледаше в очите и така ми го каза, все едно на мен ми го каза, нали? Не. От тебе нищо не е станало и затова гледам моите деца да стават някакви други неща. Но аз, някакви други професии, но аз съм оптимист и вярвам и знам, че рано или късно от България ще излезе голям глас, който ще стане световно известен. Това съм убеден, да. И този глас най-вероятно в момента се е записал там при нас, за да
участва в нашия нов проект, на който искрено, ти си архитект. Искрено се надявам да е така и съм сигурен, пак ти казвам, ще се изненадаш много приятно. Добре, уважаеми зрители, вие ако искате да придобиете повече информация за това дали може вашите дечица сами да се запишат или ако те не могат, като мен, аз не мога да се запиша никъде, но може би вие ще можете да ги запишете от тяхно име, да участват при нас в нашия нов проект, на който Кокобент е архитект, нова звезда. Вижте информация повече. Най-голямото богатство на България са децата. И това не е клише, а факт. Ако вашето дете пее добре, запишете го за участие в нашия нов телевизионен формат «Нова звезда». Необходимо е да е на възраст до 14 години включително. За записване изпратете трите имена на детето, възрастта, населеното място от което сте, телефон и имейл за обратна връзка. Информацията изпращайте на интернет адрес novazvezda.slavishow.com. Краен срок за записване 20 март. Сигурни сме, че вашето дете е богатство. Нека го разбере цяла България. Уважаеми зрители, сигурни сме, че вашите деца са богатство. Нека го разбере цяла България. Това беше всичко от мен и моите колеги за тази вечер. Бяхте страхотна публика. Благодаря ви. За мен беше чест. Благодаря. Come on.